Здравейте, приятели! Днес съм решила да ви снимам как ще си направим една много хубава здравословна торта, която всъщност е замразена и с плодове, ядки и кокосово масло. Така че да започваме. Ето и какво ни е необходимо. Една форма за чизкейк. Аз съм избрала най-малката, която имам. Фолио, което ще открием и така. След малко ще ви покажа. Също така са ни нужни 2 банана, половин праскова и 2-3 ябълки. Аз в случая съм добавила и слива, съответно може да добавите авокадо или каквито плодове ви харесват на вас. Ще ни трябват бадеми, 250-300 грама, форми, около 20 на форми ще ни трябват. Разбира се, кокосовото масло, ще ни трябват поне 100 мл. Докато правя тортата, ще ви казвам точно как са милилитрите. Още се нуждаем от кокосови стърготини, какао на прах, ванилия. Аз съм решила този път да пробвам да добавя и стафиди, да видим какво ще се получи. Най-важното – блендер. С блендера ще правим и блата, който ще бъде долу основата с бадемите и формите. Също така в него после ще направим и кремовете отгоре за намазване на тортата. Използвам чашата на блендера, за да отмеря 300 грама бадеми и ги смилам. Всъщност пропуснах да ви кажа, ще ни трябва мед, поне 2-3 лъжици мед ще ни трябват после за кремовете. Изсипваме бадемите в една купа. 16 форми също се добавят към бадемите. Слагаме ванилия, щипка сол. Това е разтопено кокосово масло, което сега ще изсипем тук и разбъркваме цялото това, докато не стане. Ето така. Малко трудно снимам с едната ръка, но като основа за чизкейк. И тази цялата смес отива на дъното на чизкейковата форма. И ето така се оформя целият блат, като натискаме с една лъжица или с каквото ви е удобно, докато стане равничко. Сега в блендъра отиват плодовете с малко кокосови стърготини и мед. 2 супени лъжици, огромни. И щипка сол. Разбира се, това ще ни бъде следващия блат. Така че го размазваме. Сега в блендера са бананите, 2 банана нарязани, 6 форми. Поне 6 лъжици какао и 75 мл кокосово масло. Аз в случая може би по-малко слагам, защото толкова ми е останало. Последният блат. Сега отгоре можете да се украсите както си искате, с каквото искате. Аз ще ползвам тези кокосови стърготини. Може да ползвате разни плодове, ядки, изобщо каквото си желаете. Сметана, ако искате, си сложете, но няма да бъде толкова здравословна. И сега, след като тортата е вече готова, я слагаме в фризера поне за минимум 2-3 часа. Не знам, сега ще засека. И след това, ето го и крайния резултат.